Здравейте! Днес ще ви представя поредната изненада в издателство Wordpaper. Това е нашия нов автор и съответно неговия дебютен роман, за който ще си говорим днеска. Като някои от нещата във връзка с романа може да видите представени на фона зад мене и вече останалите неща и подробности. За тях ще дам думата на моя гост автор Станимир, който днес е при нас в Wordpaper и ще ви разкаже повече неща за своята дебютна книга. Станимир, заповядай. Здравей, Димитър! Поздрави на всички зрители и бъдещи читатели. Казвам се Станимир Миров, от Варна съм, завършил съм история, археология, наред с други популярни, не толкова неща, но споменатите са най-тясно свързани с творчеството ми, защото настоящият епос и съпътстващата го книга са историческа фантастика. Това преплетено с фантазията и случките от личния ми живот помагат доста в писането ми. Историята ми е в кръвта, чета я под всякаква форма, по всяко време. Дали самият роман е исторически, защото действието се развива в даден момент от нашата писана история, като свободен пример Френската революция, и дали аз като автор съм си фантазирал събитията по различен начин. Не мисля, че е точно така. При мен е по-скоро различно. Аз съм създал едни исторически събития назад във времето, внедрявайки много от познатата ни човешка история, но разбира се по мой вкус и визия.